Зодиак е частта от небесната сфера, която се простира приблизително на 8 градуса север или юг на еклиптиката. Видимия път на Слънцето през небесната сфера през годината. Пътят на Луната и видимите планети също са в зоната на Зодиака. Произходът на най-ранните съзвездия вероятно се връща към предисторията. Хората ги използват, за да разкажат важни истории за своите вярвания, преживявания и сътворение, също и за митология. Различни култури и държави приемат свои очертания на съзвездия, някои от които са валидни до днес. Най-популярната употреба на зодиака е да се определя характера, съвместимостта и дори съдбите на хората. Важно за всеки човек е под каква звезда е роден, или в нашия случай под каква звездна конфигурация. Има 12 зодиакални знака и всеки един от тях има свои слаби и силни страни, свои специфични черти, желания и отношение към живота и хората. Чрез анализиране на проекцията и позицията на планетите, както и на Слънцето и Луната върху еклиптиката по време на раждането, астрологията може да ни даде поглед върху основните характеристики, предпочитания, недостатъци и страхове на човека. Дали това е реално? Ако приемем, че зодиите имат реално значение върху характера и живота на човека, то в какво е скрита причината за това въздействие? Ако небесните тела са просто материя, как те биха имали някакво отношение, някакво въздействие върху нас? Има 4 пътя, по които можем да тръгнем в нашите разсъждения днес. Първо, няма въздействие. Според множеството хора обаче, зодиите са реални и те реално влияят на хората. Второ, планетите и звездите, в зависимост от своята конфигурация, отделят или образуват енергия, която влияе върху нас. Всъщност самите ние имаме енергия, която е осезаема понякога в някакъв диаметър около нас. Тук обаче се появява въпроса как? Как тази енергия прави теб да бъдеш определен характер? Как тя определя твоя характер и твоето битие? Трето, въздействието се намира тук, в нашия ум. Тази хипотеза е логична, но пък и доста субективна. Четвъртия вариант е зодиакалните знаци са включени в изразността на мистични реалности. Звездите и съзвездията, планетите са като аватар на духовни или небесни сили. Да си призная честно, тази тема ми хрумна предния път, когато говорихме за анонаките. Анонаките са най-главните древни божества, чиято роля е да определят и да огласяват съдбините на човечеството. В почти всеки един пантеон ние намираме божества, които са отговорни за това или за другото. Нещо като божествен министерски съвет. Може би небесните управници разпределят своя мандат според конфигурацията на звездите, според техните цикли. И в зависимост от това, кой управлява и кой каква роля изпълнява в картината, ние хората биваме формирани от въздействието на тези сили. Под каква звезда си роден? Поради каква причина обаче ние си позволяваме да свързваме звездите и небесните тела с боговете? Древният Вавилон е мястото, където зодиакът е формиран в най-завършен вид. Древните вавилонци са нарекли това място Вавилон, което означава врата на боговете. Смятайки, че там боговете са слезли и в тяхната култура те са изразили себе си. Това, разбира се, е доста грубо казано. Днес ще използвам само текстове, поместени в сборника на Библията. Ние обаче не трябва да се съмняваме, че ако се разровим в други източници, ще намерим много следи за това, което говорим. Ето първия пасаж от Библията. Намира се в книгата Йов, в нейната 38 глава.
когато звездите на зората пееха заедно и всички Божии синове възклицаваха от радост. Ако познаваме добре стария еврейски начин на писане, тогава без съмнение ще заключим, че звездите и Божиите синове в очите на автора са едно и също нещо. Божиите синове споменавахме в предната ни серия, когато говорихме за Анонаките. В Откровение на Йоан или Апокалипсис на Йоан има също немалко цитати. Нека прочетем един от тях. Ето тайната на 7-те звезди, които видя в десницата ми, и 7-те златни светилника. 7-те звезди са ангелите на 7-те църкви. Мисля, че какво е казал автора, добре разбираме. И така, мисля, че нахвърлях доста материал за размисъл. Що се отнася до зодиака, има различни звездни зодиакални конфигурации, родени в контекста на различни култури, на различни географски места. Това би трябвало да ни говори, че до някъде това, което четем и знаем за зодиака, е формирано от култура, свързано с това кой как вижда звездите и кой как вижда реалността и битието около себе си. Така ние не можем да определим докъде се простига обективната реалност и къде точно започва културното оформление. Ние не би трябвало да абсолютизираме нищо, защото информацията, която получаваме, информацията, до която се докосват нашите сетива и до които достига нашата мисъл, е нещо като пипане в тъмното. Не винаги сме сигурни кое какво е. Понякога определяме точно, понякога относително, а понякога открито грешно. Но е хубаво да имаме предвид, че може би там някъде има сили, било то добронамерени или не, които ни влияят. Дали зодиака е културен феномен или пък обективна реалност, това остава на всеки да прецени сам за себе си. Това беше за днес от мен. Другата серия ще се казва Аватар. Ако ви е интересно какво ще говорим, може да се абонирате за канала. Приятели, довиждане! Продължавайте да търсите!